Здравейте, аз съм СветБГ и записвам ли? Записвам, къде ще ходя? Аз съм СветБГ и днес ще правим въпроси. Първият въпрос е: кой е любимият ми цвят? Любимият ми цвят е синьо. Втори въпрос: коя е любимата ми храна? Любимата ми храна е таратор, може би. Любимият ми спорт е футболът. Коя ми е любимата напитка? Любимата ми напитка е фанта. Кой ми е любимия спортист? Неймар Джуниор. Определено. Сега, кой ми е любимия изпълнител? Нямам такъв. Правил ли съм Ice Bucket Challenge? Много ясно. На колко години съм? На 12 години съм, по-точно на 11. И след един месец правя 12. Коя ми е любимата компютърна игра? CS 1.6. Какво предпочитам? Да излезе навън с приятели или да играя на компютъра? Много ясно, че да излезе навън с приятели. Какво предпочитам? Вода или кола? Вода, много ясно. Качвал съм клипове за колата в другия канал. Какви неща използвам за играя? Слушалки, които са там някъде. Мишка, която съм показвал в другия канал, анбоксинга, и една клавиатура, която е тук долу. И да, любимият ми чалендж е ISO Challenge и ето ми го белка. Кой ми е любимият предмет в училище? 3 са: математика, английски и физическо. И кой ми е любимият ден от седмицата? Училището. Понеделник и петък са ми любимите дни, защото тогава имам най-леки часове. И да, това беше от мен. Аз бях в СветБГ. Предлагайте още въпроси в коментарите, без тези, които сега казах. Казвайте още чаленджи. Казвайте чаленджи и неща, които да правя. Давайте идеи. И да, аз бях в СветБГ, вие бяхте каквито сте и чао!